Marii, 300 munții. Ой, воеводы Мари, 300 мина, Мари, пекли вани. Събувайте, Мари, църволите, запретнете, Мари, ръкавите. Șasa Maри, Maри, șasa viem, șasa Mari, Mari, șasa viem. Ой, надвие Мари, 300 мина, Мари, пекли вани. Шани стани Мари, воеводата, ша развява Мария лен байрак. Борили се Мари, 2 дни, 3 дни, Мари, 3 нощи. 300 мина, Мари, пекли вани, като снопи Мари на земята. Надвила ги Мари, бяла рада, тя им стана Мари, воеводата. Thank you.